Днес ви запознаваме с Мандука Твист, хибридна носилка за бебета, която съчетава удобствата на слинг и ергономична раница. Подходяща за бебета над 3,5 кг, включително и новородени, особено предпочитана за лятото. Мандука Твист се поставя чрез колан, който връзваме на кръста си. Отпред той има мека и тънка платка, а закопчаването става с широк ремък, който се регулира на дължина. При поставянето на колана трябва да чуем ясно и отчетливо щракване на катарамата. Коланът трябва да е добре стегнат, да не е хлабав около кръста. Основната платка образува дълбок джоб, подобен на хамак, в който ще потъне тялото на бебето. Гушваме бебето и го поставяме високо към едното си рамо. Спускаме телцето на бебето така, че да застане върху горния кант на колана, като долният ръб на платката трябва да влезе под телцето му. Прокарваме платката през разкрача на бебето, като продължаваме да го придържаме и премятаме двете презрамки през раменете си назад. Без да спираме да придържаме детето, с една ръка зад гърба хващаме и двете презрамки и ги придърпваме, за да поемат тежестта на бебето. Двете ивици, да ги наречем опашки, следва да се кръстосат, всяка диагонално на гърба. Сега те ще отидат отпред, като ще ги подпъхнем под крачетата на бебето, а след това ще ги кръстосаме отново и ще ги завържем зад гърба си, на възел. Бебето трябва да потъне в платката и да я изпълни, като да е в хамак. Ръчичките на бебето не бива да са нито обтегнати нагоре, нито увиснали надолу, а прибрани към тялото на родителя. В горната част на платката откриваме уплътнена част, която служи за опора на главата на детето. Тази платка може да се свива и разтяга, лъзгайки се по дължината на двете така наречени опашки, за да се скъси или да се удължи според нужното. Това позволява носилката да расте успоредно с порастването на детето, така че в крайна сметка може да служи за носене на доста голямо дете, до към годинка. Когато искаме да извадим бебето от носилката, правим всичко в обратния ред. Развръзваме опашките, прихващаме детето, освобождаваме рамената си и вдигаме детенцето нагоре. Мандука Твист е предпочитана за лятото заради тънкия, лек 100% памучен плат, от който е изработена тази носилка. Тя е сертифицирана за безопасно бебеносене и защита на тазобедрените стави. Пере се лесно на 30 градуса и съхне бързо.